Ето го нашия специален гост днес. Актьора Велю Горанов, заповядай на централното място, Велю. Ти си тук, аз до теб. И погледни каква женска компания огромна сме се събрали. В твоя чест. Огромно имаш предвид като брой. Да, разбира се, не като години. Тя се Зоя да пояснява. Не, за години, за килограми. Веля, как ти се струва, като слушаш жените, как разговарят, как преминават през темите? Много бързо. Много бързо, да, защото това е ефир, иначе в живота не е така. Но това скачане от тема на тема? Динамично е времето, така че много... Твоя живот такъв ли беше? Имаш ли някакви прескачания от едно в друго? Или е само пантомима, само кино? Не, аз започнах като говорящ актьор, така че пантомимата си беше едно Ама вие сега хоби. сте пак говорящ актьор. Да, той скоро Велю ще играе в филмът "Недадените", нали? Да. Една специална роля обаче има във филма. Да, ролята е много хубава в този сценарий. Това е тайният съветник на царя Лулчев, който е така занимавал се с хороскопи, нещо подобно като Ванга, който е предсказал, че царя ще има атентат, по някакъв начин го е спасил, предсказал е смъртта на собствената си съпруга. И един човек, който така царя много се е влиял от него, понякога дори е сменял министри и така нататък, и който има много голямо значение за спасяването на евреите, тъй като... Сами Лулчев имате предвид. Да, като съвет. Показвам и снимки от ролята на Велю, да? И той даже предсказал смъртта на собствената си съпруга, че ще загине след 16 години. Което е и станало, и който така нелепо загива от Народния съд, тъй като той е бил, даже прокурора на държавата не е искал смъртната му присъда. Даден човек, който той го е спасил от затвора, отишъл при съветския посланник. А понеже почнахме за този филм, мога ли да ви попитам, оптимист ли сте към това предложение сега да се започне една кампания България да бъде предложена, дали ще го получи, друг въпрос, за Нобелова награда за спасяването на евреите? Разбира се, че това. Само въпрос, дали сте оптимист, дали може да стане, вярвате ли? И аз мисля, че има толкова много влиятелни евреи в цял свят. И онзи ден при Кеворг скоро беше един професор еврейски, български произход. Той така обеща да се включи. Е много голям, това са 40 хиляди. Да, и 48 хиляди. 48 хиляди. И никой не го е направил. Това няма държава, която е направила такова нещо. Ще видим какво ще направят. А все пак трябва да имам предвид, че ние сме били една малка държавичка и то това са десетки хора, които са започнали в един момент, вече се организират и успяват да направят този акт. А вие само с артистична дейност ли се занимавали в вашия живот? Това, неговият живот е роман. Питам него. Понеже днес говорихме, имахме и видео за отвличанията, съвсем не случайно, защото и ти ще дойдеш. Той е бил отвличан от Поли Пантев. Моля те, разкажи тази история. Моля те, този човек е отвличан. Аз чух за Поли Пантев, за отвличането не го знае. Слушай, Велю, разкажи историята. Аз няколко пъти имах така атаки срещу мен, тъй като създадах театър "Движение", който беше монтиран между Музея "Земя и хора" и гарнизонното стрелбище в Шапито. И той беше първият... Зад Хилтън, нали? До Хилтън, да. Хилтън още не беше построен. Да, на тази голяма площадка, където бяха колите на КАТ, ги събираха. Мутрите искаха да ти вземат театъра. И в един прекрасен момент стана 10 ноември. Театъра е частен, тъй като държавата, той е направен със собствени средства. И
Държавата дигнаха ръце от него и мутрите гледаха да си го приватизират. Какво искаха да направят от него? Иска да кажете любов към изкуството в Не, Да. не театър. Първата атака, която беше, това беше атаката да го направят бинго зала, нали? Защото беше много голямо като размери. Това е 1 декар място. Вътре се събират някъде между 600 и 800 човека. На хубаво място. Да, след това искаха дискотека да го направят. Не, има още един случай преди отвличане. Кажи го, да. Изпратиха ми 4 мутри, нали, които в продължение на 4 месеца ме взимаха от къщи в 9 часа и ме връщаха в 9 часа. Психическа атака. Които така казваха, ти ще подпишеш, че ще стане за бинго зала. И към аз няма да подпиша, ако ще се разчуи. Но за мой късмет се случи, че един от тези 4 мутри се оказа мой ученик, където е тренирал при мене карате. Вика, бе, той не трябва да го пипаме, защото... Вика, бе, гуру на всички каратисти, защото така. Лошо ще стане. Ние видяхме от каратистите какво произвежда. Да. И те не ме пипаха, само ме се плашваха. Даже бяха вече стигнали, бе, вика, ти няма ли нещо с стреснеш, бе. Аз бях много нахален, защото те седат до мене, аз пия и викам, викам, те ще плащат и се тръгвам, защото и те плащат, защото друг им плаща, други е изпратил. Но след 4 месеца дигнаха белия берак и се отказаха от мене. Но втория случай с Поли Пантев, това е, мен ме свърши мандата и аз бях дал запис на да изпълняваш длъжността директор на секретарката. И те я натиснаха. Не, и тя подписва договор, че театър движение става дискотека. И вместо да започне сезона на 1 септември, почнаха да го разглобяват, да го режат, да го правят и ставаше дискотека и дискотеката и откриха на 27 ноември. А аз в това време с студентите си от Витез съм в Сълза и смях назначен режисьор и с студентите си работя. И в това време стана тази реорганизация на Българския театър. Сълза и смях, актьорите ги няма. Нас не освободиха и аз останах на улицата. Вече бях фирмата, се отказа от фирмата и Ема Москова ме назначава отново директор на театър движение. И аз вътре си е дискотека. Аз ставам на 1 декември. То като е движение в дискотеката не се движи. Да. Пак е движение? Кажи за отвличането, защото няма да има време за нищо друго да те бързо трябва. И защото договора беше, че на всяка понеделник трябва да се разделят парите. И аз имам първия понеделник. Добър ден, аз съм Вали Шартеля. Новия директор съм аз. Поли Пантев, кой искаш? Искам тук да такова. Парите да дилиме. Той вика, чува ще поговориш, бе. От мен пари никой не е взимал. Да. И другата неделя пак, добър ден, аз съм вашата Лена. И на третия път, те вкараха ме в Мерцедес, и ме качиха горе на Витоша и ме вързаха между 2 дървета. И ме оставиха. Горе и го остави. И стана вече тъмно. Викам, бе, тя махаме така платото. Аз съм така, както така е вързан. Падна една сограшица и аз успях се измъкна... От влагата вече. От влагата, да, се измъкна ръцете. Викам се, ако си отида вкъщи, те знаят къде живея. Ако отида при гаджето си, те и ние ще намерят. Викам, я да отида където пият. И отида където пият, те скокна всичките. Връща се, представяш ли си? И да викам, какво искаш? Викам, дойдох да решим и въпроса с парите. Добре, а после Поли Пантев, като го отстраниха от полето на живота, какво изпитахте? Моля? Когато убиха Поли Пантев, какво изпитахте? Аз мисля, че винаги отгоре има някой, който следи какво правиме. По един или по друг начин. Рано или късно. Моля? Не. Зарадвахте ли? Не може да се зарадва с смъртта на друг, но някакъв вид възмездие. Но има нещо, което сякаш някой следи. Не можеш да направиш зло и да не се върне по някакъв. Само чакаме отгоре да следят, а българския съд не следи. Има нещо такова, но
Хубаво да се прави. Искам да се хвана за твоите думи за гаджето, дали да не отида при гаджето. Мили дами, този мъж има 30 години по-млада жена от него. И сега вие се чудите как той поддържа това прекрасно тяло, защото той е в страшна кондиция. Нека да им издадем тайната и на тях, и на нашите зрители. Вижте какво има той на ръцете. Това не са гривни. Нали да показвам? На краката няма да покажа. Моля, проверете, вижте с какво си ходи Велю Горанов, подай на дамите. Той ходи с тежести на ръцете. Като си го сложа, значи ли 40 години по-млад мъж? Да, трябва всеки ден. Същото има на краката си, момичета. Той тренира. Дори и само да ходи по улицата, той вече тренира. Страхотно е. Да, Велю е уникален човек. Велю, къде ги продава награди. тия неща? Правилно са, отлети са отделно. Той си го е поръчал и си го е направил. Виж, те са по негов размер. Мили дами, мили зрители, това е човек, който има страшно много международни награди. Това е един велик мим. Един човек, който обиколил света със своите спектакли. В неговото време, когато той имаше своя театър, когато се учеше във Витис, заповядай, усилено пантомима, имаше негови ученици и това беше изкуство, което той развиваше. Така че аз страшно се надявам, Велю, ти да не си загубил къса си и не само да чакаш роля в сериал, но и да си гониш и това с пантомимата. Ето сега в момента, утре, един българин, който беше, колкото и да е странно, че нашата школа не е така, тук в България не се знае, но един българин беше преподавател в школата на Марсо. Геро се казва и го поканих. Утре ще играе в България в славянска беседа. На 4-ти ще играе друг мой мим, който пък е в Германия. 4 април. На 4 април, който ще играе пък в Сълза и смях, Солов мим. Така че се помъча отново да съживе това изкуство. Значи, надявам се, че много наши зрители днес са си спомнили всички филми, в които ти си играл. Ти играеше много жестоки, зловещи роли. Да, обаче това е един много добър човек, много посветен на театъра на изкуството. В адаптация. Ето ви спомня адаптация, аз пък като песен страшно. Иначе много убийци. Много убийци съм изиграл. Даже в последния филм ги броих, на екрана убих някъде около 36 човека. Голям злодей. Голям злодей. Генът на владетели. Сега, искам, мили дами, днес да завършим обаче с думи на Цвети, понеже сега ще я пуснам накрая твой клип, част от твой клип, да ни кажеш за този клип и самата си продуцент на този клип. Много благодаря. Да, това е всъщност най-новата ми песен, "За ми всичко се казва". Сама съм продуцент на видеото и на песента. Тръгвам по нов път, след разделата с бившите ми продуценти, които също за мен направиха няколко песни и клипове. Имаше ли за тебе дилема? Дали да бъде поп, фолк, дали да бъде чалга, това, което пееш? Знаеш, че с другия жанр много по-лесно ще пробиеш? Никога не е стояла за мен тази дилема. Имала съм предложение от почти всички музикални компании в България, мога да кажа. И разбира се и за поп-фолк, но това не е моята музика. Обичам да пея поп, джаз. Аз всъщност и тази година завърших семестриал на поп и джаз. Вкусът на Алис Боварян и това е моята музика. Това е музиката, която храни душата ми и мисля, че мога да дам много на хората с нея. Добре. Много се радвам, че ще завършим с твоята песен, за да имаме един хубав оптимистичен финал. Не иначе мрачните ни мисли, но на прекрасният гост, който днес беше при коментаторките. Това беше всичко за днес. Чао! Всичко, което съм аз, всичко, което си ти, всичко, което бяхме, минава пред моите очи. Защо ме караш да се чувствам, сякаш вече няма нищо в мен? Защо ме караш да обичам, сякаш вече ще бъдеш до мен?